През годините, силата, която една отличителна атмосфера може да има върху хората, става все по-очевидна. И това означава, че институциите, бизнеса и развлекателния сектор всичките използват психологически ефект на атмосферата в своя полза. В повечето случаи го правят, за да печелят повече пари. Погледнете определени спортни зали. Те са проектирани по начин, който позволява най-добрата акустика. Можете да чуете аплодисментите на тълпата. И дори в случаите, когато отборът домакин губи, атмосферата може да повдигне всеки отбор. Когато отидете да гледате филм, и какво правят те? Изключват светлините и усилват звука. Някои кина дори предлагат сензорно изживяване, при което седалката ви се тресе и усещате ефекта от филма. И всичко това е за да се създаде атмосфера. Погледнете баровете или нощните клубове. Силна музика, приглушени светлини, алкохол – това е атмосфера. И ние го правим като християни. Ние ходим на църква и повечето хора на път за църква слушат християнска музика. След като стигнете до църквата, хвалението и екипите за богослужение на повечето места започват преди проповедника. И всичко това е за да се създаде атмосфера. Атмосферата е сила, която можете да почувствате. И в духовен смисъл атмосферата е духовна врата. Дали сте забелязвали някога, че можете да влезете в стая пълна с хора и да усетите атмосферата там? Можете да я почувствате независимо дали сте добре дошли или не. Можете дори да влезете в църква и да се почувствате комфортно или неспокойно. Всъщност, можете да влезете в стая само с вашият съпруг или съпруга и можете да усетите, можете да почувствате типа атмосфера или настроение в тази стая, без да казвате дори една дума. Писанието ни учи, че има духовни битки навсякъде около нас. Ние живеем в две атмосфери. Едната е физическа, където сетивата ни са ангажирани. Можем да видим, да помиришем, да чуем, да пипнем и да вкусим. Другата атмосфера е духовна, която не можем да видим с физическите си очи, нито можем да изпитаме с сетивата си, но е реална, независимо дали вярвате или не. Ние не се борим срещу плът и кръв. Защо? Защото нашият враг не е в физическата атмосфера. И когато отворим тези определени врати, когато отворим тези духовни врати, ние каним присъствие на мястото, където сме. И нека да ви кажа това. Дяволът не се бори честно. Откровение 12 глава, 12 стих казва: Затова веселете се, небеса, и вие, които живеете в тях. Но горко на вас, земя и море, защото дяволът слезе при вас много разярен, понеже знае, че му остава малко време. Забележете втората част на стиха. Защото дяволът слезе при вас много разярен, понеже знае, че му остава малко време. Което означава, че той няма да се откаже, докато не бъдеш ранен и унищожен. И да, той ще ни атакува, защото сме деца на Бога, но също така може да ни атакува, когато има определени духовни врати в живота ни. Ако му дадем достъп чрез духовните врати. И преди да продължа напред, искам да разберете, че независимо от това с колко ярост е изпълнен дявола, ние не трябва да се страхуваме, но трябва да бъдем бдителни. Трябва да бъдем трезви.
Ние не трябва да се страхуваме, защото по-велик е този, който е във вас, от този, който е в света. Бог е заповядал на своите ангели за вас. Бог е обещал да ви защитава. Библията казва: Ти си мое прибежище и моя крепост, Бог мой, на когото се уповавам. Но ние не трябва да сме в неведение. Ние като Божии деца трябва да сме нащрек, че едно от най-опасните неща, които един християнин може да направи, е да отвори врата за врага. И как правим това? Как отваряме врата за врага? Добре, врагът е измамен в това как работи той. Той никога няма да се опита да влезе в живота ти. Той ще се скрие зад нещата, които гледаш. Той ще се скрие зад това, което слушате. Той ще се скрие зад местата, които посещаваш. И нямам предвид хранителния магазин или работата ви. Имам предвид, когато хората взимат решения да се забавляват, да посетят онези обитавани от духове стари сгради или увеселителни паркове, в които плашат хората. И знаете ли защо всичко това са врати? Когато гледате нещо, когато слушате определен тип музика, когато посещавате определени места, вие се излагате на дадената атмосфера. Проникващ тон или настроение. Помислете за това. Когато се покланяме на Бог, когато му пеем песни, може да сте в колата, в църквата или в къщи. Атмосферата се променя, защото вие каните Неговото присъствие. Вие го каните да влезе. Същото важи и когато изключите осветлението, за да гледате филми на ужасите. Какво се случва? Вие създавате атмосфера, която мислите за забавление или нещо безобидно. Но всъщност е атмосфера, чрез която каните нечестиво присъствие. И това са духовни врати, през които дяволът влиза. Затова е толкова важно да имате предвид атмосферата около вас, в домовете ни и на местата, които посещаваме. Ние трябва да разберем кое присъствие позволяваме и каним. Нашият враг ще продължи да се опитва да прави това, което прави. Да краде, да убива и да руши. И той го прави най-добре с вашето съгласие. Атмосферата на хвала, поклонение, молитва, любов и единство привличат Святия Дух, точно като атмосферата на поход, пиянство, гняв и омраза привличат демонични духове. Вие въздействате на собствения си дух от атмосферата, която избирате. Изборите, които правите, местата, които посещавате, могат да повлияят на начина, по който се изкушавате към грях. Бъдете внимателни с местата, които посещавате, защото атмосферата там може да ви накара да съгрешите. Използвайте мъдростта си. Бъдете нащрек. Ние трябва да се пазим, дори когато сме в сезон на болка, защото тогава сме най-уязвими.